нашия филм. Здравейте! Нашия филм "Аз и ти на последния чин" разказва за онези мигове в училище, които често подминаваме. Разговорите, смеха, дребните бутони и мечтите. Последният чин не е просто място, той е символ на свободата, приятелството и младостта. Това е история за порастването и за времето, което никога не се свършва, но винаги остава в нас. Здравейте! Представям ви филма "Аз и ти на последния чин". Една история за всички, които някога са крили телефони по чина, писали бележки по време на час или просто са се опитали да оцелят в училище. Нашите герои ще ви покажат, че последният чин може да бъде най-забавното място в класната стая. Това е филм за приятелството, смеха и малките моменти, които правят училището незабравимо. Това е филм, в който се разказва, че училището не е затвор.